Как сте, Дани? Добре. Прекрасно, когато си тук. Днеска партито ни е замряло нещо, обаче ти го повдигаш. Аз виждам, че ти си много тиха, най-днеска. Тихичка съм, да. Може ли да те видя? Днеска бържа, какво става с нея? Как си? Ти, как си? Не искам да ти кажа наистина как съм. Това е мое. Не мога да влизам в тия скандали. Не знам, че ме замразвам. Не, не го ми. Изплаших се много. Не е лесно да се живее в къщата с всички тези скандали. Не е лесно да бъдеш изолиран от повечето момичета. И заради това наистина разговорите ми с него и въобще, ако щеш да си седим един на друг, тия моменти страшно много ми липсват, защото изключително много ме зареждат. Кажи ми ти, как се чувстваш? Знаеш с тебе как се чувствам? Не знам. Да, бе, да. Искам да го чуя пак. Ти ми влияеш абсолютно великолепно. И ме привличаш безумно много. Минало време. Така. И за мен е изключително ценно и важно да няма абсолютно никакви лъжи и никакви маски. И всеки да си казва нещата такива, какви са. Без да се преме на луди. Много разчитам на това. И много разчитам на това, че аз съм усетила, че ти си интуитивен. И в този смисъл разчитам, че ти ще отчетеш истината и лъжата. И ще видиш маските. Ти видиш ли? Да. И затова не съм приемана там. И затова ме виждаш тиха, затова ме виждаш не там в шумната група, където ти между другото често сядаш. Аз не ги разпределям на групи, чакай само. Аз ги... Да, окей, ти просто не живееш с нас. Слава Богу! Толкова ли е страшно? На моменти, да. Но наистина се надявам и силно разчитам на това да си отвориш очите, съзнанието, сърцето, цялото ти същество, защото знам, че ще го направиш. Защото моят образ, който съм си изградила за теб и за малкото време, в което сме си говорили, още първата среща тук, не още там го усетих. И разчитам на това, защото ти за мен си това. И ти за мен си това. И не искам да се разочаровам. Наистина не искам. Така го кажа, сега си била много тежко разочароване. В живота ли? Mm-hmm. Много, да. И не съм готова за следващото разочарование, въпреки че усещането ми е съвсем различно. Гласувам ти доверие. Аз знам какво изпитвам. Любов. Това чувствам към Алек. Само, че на мен ми липсва... Това... Малко време. Какво мисли... Какво ми... Не, на мен ми липсва да знам какво мислиш ти, защото... И на мене ми се струва, че ти си леко затворен към мен. Страх ме. От какво? Плаша те? Не ти. Ами? Себе си. Понякога. Смисъл на това да сме тук е това, което виждам в очите ти. Mm-hmm. Времето ще покаже дали той изпитва същото. Така че, не знам, надявам се да е споделено, разбира се, да. Много малко са хората, които съм виждал през живота ми, които да имат такова надмощие на мене. С един проблем. Аз пак така никога не съм се притеснявала. Знаеш ли какво се случва при мен всеки път, като дойдеш там? Штрък! Затварям се, не знам. А на мене ми е много по принцип лесно да общувам. Супер лесно ми е. Много комуникативна съм.
Обаче теб те виждам и нещо се случва, не знам. Като как да ти го обясня? Припадал ли си някога? Буквално не. Като това се случи, леле, колко да за мен пример. Чак си да ти го кажа тук, както съм, съм припадал 7 пъти. Това е като те видях. На първото вече на тела с това, като си видяхме за първи път. Мисля, че се седнала на... Добре, окей, край. Има, няма нужда повече. Има известна доза романтика. Не съм така добра. 100% живея за тия моменти. Събуждам се и си лягам с тази мисъл и всеки път се надявам на коктейл това да ми се случи. И сега обаче, когато ми се случи, си поприказвах с него и имах време с него. По съвсем друг начин усещам нещата. И въобще се изолирам напълно от това какво се случва в къщата, кой е поредният скандал и въобще от всичко. Няма никакво значение това. Здравейте отново. Здравей. Съжалявам, че ви прекъснах, но е време. Време за церемонията на розата. Алек, заповядай с мен. След този коктейл определено чувствам голямо удовлетворение и ми харесва как се разви вечерта. Много ми е интересно какво ще се случи тази вечер. И на мен аз вече не вярвам, наистина вярвам. Те гледат като стресна ти лаш, наистина. Да. Крайна сметка, добрила си има срок, който изтича. Да, и даже го мина. Да бъда честна, за днешната церемония нямах никакво предположение, никакво предчувствие. Кълбото не работеше. Нямам представа, да, какво ще стане.